yerini çubuğunu hak ediyor. Hadi Gledam veće dosta često stream od njaka zašćava i nešćava. Da. Вчера гледах това момчето спайцето. Как ги сипа като куцо пиле дома човек от и... там около леда на милитарито са качи на едно дърво и ги сипа поне 4 човека с най-гнусната термална оптика с карчето. Без глин. Няма приближение, кой знае какво, ама до 150-200 метра ги прави луди. Мишо в... там е 720p максимум в момента. И... да, не съм включил. И нещо си си разменил това, голямата камера ти централно. Да. Аз смисъл лицето ти е... да, да. Той като пусне геймплея ще се смени. Ще го смениш автоматично. Така е добре, бе. Сега четеш фолуари ти да. И поздравяваш. Е, супер е. Така трябва, окей. А, сега вчера, като се замислих за микрофона, мисля, че проблема идва, ще ползваш два микрофона. Да, бе, беше, беше много странен. Да, си пусна... на слушалките и всичко. Да, на слушалките като е, на стрима си е перфектно и ние си те чуваме добре. Я пусни чимчетата. Добре. Любо като каже някой е псовничко. Любо, Любо, това е специално. Да го фахнеш всеки път. Това е специално, специално сте. А, любиме ми глас. Аз така си говоря по-друг. Любиме ми глас. Как, как? Не, не мога да чуя. Това е любими... любиме ми глас. Да, да, да. Ти си тос... Том Маунти не е така, като правиш те едно тези да говори в играта. Браво! Браво на всички участници! Всички участници! Браво! Ти на то държиш какво се правиш? Да. Вида, като ти е вармите, човек. Е, добре. Пипнал си го тук, там добре. Еми, и по-добре. Още, гледай какво става. Давай, да. Доктор Макмовър. Аз ще пуснем малко музичка. Азис. Е, брат. Нощ ти гледах Ник Мъркс, какво да мога кажа, че са на неговото ниво. Че по-добре, той да е пуска музика. Че по-добре, като да, той вместо да пуска музика се оригва на микрофона. Те, че си... те, че си даже по-добре. Само трябва да намерим фенове. Ех, и ти бой се оригаш, де сега. Ай да видим дали ще мога пусна NATP. Мартин ще го... Мишо, да, да, пускам го пак на NATP. Трябва да спра стрима да го пусна. Да бе, да, те е аз вчера. Ауто. Промени ли го вече, защото не ми е променено? Warning. Не оптимална разлика. Аха. Първи на тен. Ще го подкарам. А вчера с тебе и Мартин ли направихме победата на Кинга, бе, човек? Или сме така? Да, бе? С тримата с Мартин. Трябва да го има на стрима ми. А то запазва ли се твоя стрим? Да, бе, в тубата, бе. Ама... то с интернет, човек, постоянно пикселизира.
Даже качеството беше TNHP тогава. Ама на всеки... На всяко по... така... напечена ситуация всичко ставаше на пиксели. Не бе, дилста и непремоите ми падаха до 100. С толкова клъстъри пресижени поне 5 около тебе. UAV-та отделно. 50 човека. Гаф. Връзката.
Второто ПКМ е, бахте доброто. Да, да, да. Бях тръгнал да го дигам. Някак 340 лева. Искам точно на петолъчката да кажа. На кое? На петолъчката там на топа. Нещо интересно. Не, просто на петолъчката. На полицията или на рекона? На полицията, нали? На полицията. Силенце тук, силенце там. При мен е още един. Още един. Ти чуваш ли на брат? Да. Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. You're up next, get ready. Back easy. Его вътре. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Оп! Sort them out or capture the objective. Избега. Е, тук е. Тия направиха долната схема обаче. Взеха рекона и третия падна там. Аре, бе, какви са тези пистолети в гулага, бе? BgHunter. А, пиленци. Ето он би. Е, убити го, то с моля се. Айде, припар. Айде, убити го то. О, може да го е чувал, може да ма е чувал, ама не е странно. Ha ha ha.
Маркирай го като капсал. Шикоса е! Като войски няма да прекри в гората, човек. Така шланди ги маркирайте така синьо, розо. Да, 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 да. Е, тук поел сме го измислили това, човек. Е. На гърда на овцата, като я пъсни. Да, да, да. Но са ми забавни. Ауш. Супер. Карло е малкия. Кефал. Искам лобитата на онлайн, че да пичи клипа вчера в ня ден. Лонче? Дед ми прати някакъв клип на лонче с снайперите и вчера дед беше направил клип. Задъра. Опара. Аре, констипацио! Чуваш се като в зала, Мишо. Не знам а, дали бе, беше да. Ефект. Абе, бомба е, бе. В стрима, бе. Абе, мълчи, бе. Абе, не говори, бе. Кой са малък? Да, се... Пусни го един чим на Мартин на стрима. Давай, пускай, бъра. Мартин е то спортив газ от кефърващите сплавата. О, да. Не от снощи, от изтичането на гъста. Мартин е... Днеска има проблем с комуникацията. Оверол. Не, сега като зареди мача. Да. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Check your gear and weapons. Planes are making ready. Enemy dropping into the AO. The Pasha was for the toss. Never need to throw out too long. Red was a dolly pan. Опа, пара един. Так, на те? Е, кракна го. Ето, опа, опа, е, пара го пак. Аре, поднете тук, бе. Не. Та помпа не е лоша. Преди малко му обиша с мен. Да, вървите и нагоре на правата мята назад. Е, тази зона вече няма никакъв сенс, откакто няма бункери. Да. Рипонеци? Да, да, рипонец. Не, е там не е постър, че да... Ай? Съгласен съм. Не знам кой е твой това жълтото. Вземе рипоня, вземе на синьо. Вижте какво. На кой е рипон? На левия? Да, на рипон е маркиран. Има още един другия край. Не, аз го махам. Просто да лутим възможно по-бързо и да бегаме нагоре. Alright, lads, let's get it done. Я
Няма нишан, че. Съседната къща много добре. Какво там било? Само заради вас. И само заради вас. Преди малко гледах на Jack Frag стрима, томографи как лъчна една игра с Т4 човек, направо ми напълни душата. Той се е доста злобен, Томо. Много макеф, някакво такова тихо, скромно момче не са злоби. Да, да. Обаче е много цъка. Мартин, плочки имаш ли? Нямам, ама не си гърден. Тука. И аз си имам очи по самата. Деничка. Айде да ходим към полицията за някакви патрони. Аз си имам унисан бокс, ама. Но съм с SMG, LMG, теч. Бърдиш. Е, защо така сега е? На полицията? Къде е? Не, от тук, ред смени. Нямаш контракт тук? Иначе, къде може да са, да я знам. Ма е от тук, може би. Добре. Аре, къщам се. Един на камъра към. Да. О, виждам. На зелено са те ли? Е, там. На оранжево зад камъка. Да, да, и там има един. О, снайпер. Казал си къщата. О, тази са. Да. Виждам го. А как не беше хитца, ми кажете. Ай се смеме. Кластър. Оп, чакай. Къде бе? Долу ли? От горния прозорец на къщата. Това назад, смътре. Да. Зад. Е, бах ти първо това ческата история. Какво се наричиш на прозореца при клъстър, бе? Е, клъстър не пада отгоре. Това е лойк. Еми, пада отгоре. Не знай, че отваря врати, чупи прозорец. Влиза. Това беше истински клъч. Ай стигай, аз тя с тези пистолети, че ми писна. Да. Оп. Ляво. Ляво. Получи тръгна смеле. Аз съм следващия. You're up next, mate. Get ready. Бах, много умника, брав. Ай, вземам скавенджера, аз падна на следващ. Let's go. Падаме там. Да. Или знаеш кой, искаш ли да вземем направо? Па. Много склон. Не, бе, преди скавенджера ще. Кавата трябва да е окей за двамата. Самите кутии пускат пари от контракта бонус. Къде е този контракт, бе?
Mi dole je, nije gore. Ma znaš ko, Maja, nesna je polubre zemite tva. Ko je? Što to sečnja? Što to hemš na pusti sa spari. Da. Mol zem loadout. Zem čajamera i džuka. Kako džuka ima gore? Aj Martina, zimaj mol plan s te i počeo da begaš. Da ne go zemam tele? Ne, ne, ne. Ne, ne. On trakta džipa i... Karaš. Your teammate has been marked as a high value target. Keep him protected. In neka silata je step map. Out of the way. Hold on. Možda pozvao da se pustak po nekako. Пускаш ти се телефона и решаваш матча това. Решаваш матча, да. Спиране и пакета е. Да, да. Шас. Събирам парите да... Марте, само не умирай в гъста, моля ти са. Няма, няма. Направо си умрял като та гледам. Учените спетейфвам, само на картата та гледам. Кой вземи хеликоптера? Ха-ха-ха. Не, да. Не, как красно. Сте го не го притесняй, че и без това е шаш паника. Хе-хе-хе-хе-хе. Чо? Опа. Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Манка му! Просто на зачесха ли? Не, да се види. Не, ама сега ще редеплойваш и стоян. Дай, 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 дай. Всичко е изчислено до... до където можах. А сега... бати мал шанса, Мишо. Гледаш ли таймерите? Ще редеплойнем точно 2 секунди преди да тръгне зоната и лоудаунта ще остане в гъста. И ще съберем пари. Прав се, ама. Ще я вземем това. Ето така, това се го набия. Колко е? Чуваме ли си? Не, не, че бе. То байлина е то моса на сочина. По-хубаво на високия. Направо мога да купя някой тук. Не, никой не е купува, ние ще редеплониме и сега. Тръгвай към е този високия на населен. Да, да. Мартине, обръщай ти към бая. Добре. Населен. О-о. Кай, че със сият бегет може да. 2 секунди, ако умреш сега ще кикна. Ползвам, че за любов. Нямаш правото. Целувай ръка. Good job. Идва е на зелено, че май не трябва... А, ни не трябва парите. Ако щеш, идва е, карай там. Ви за лоудаута няма стигнете, нали? Няма, бе, няма. Да пусна ли има един рекон до мене? Той е вече в гъста. Оп, тука има лоуди. Той ще го спауни някъде на майната си. Не, не. Ебах ти, пилерас. Как? И костър, бе. Кой е, да не тъза стреля? Костър, айде. А това е игра вече. Хората стрелят. Ти си обикаляш като шматка и тета стрелят, бати. Ей, тука горе. Берта. Откъде е човек? Фента стрелят, бе. Същия бъд, то виждаш ли го? А, ти се още горе. Някой може да ми вземе нещата, ако иска. Ето, къде бях. Е, там, айде.
Къде да? Добър съм. Добър съм, добър съм. Цял отбор има при мене. Всъщност два отбора мисля, че. Дето мря Любака. Е, там е двама. Трима. Един е даун. Да спиню са между дървет. Kill към пър. Аре бе, сам са бият ли сме яко? Бият са, бият са. Така, искате ли да, да въкупа? Може. Не е лошо. Що ни те виждам откъде ма стрелят? Някъде оттам е около тебе има доста. Те си избягаха, махнаха са. Ела, ела тук на този бай, бе. Ела да отиде. Тя не идва една сам. Мишовия бай беше по-добре. До Мишо, ама вече гъста затваря. Не, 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 не. Аз мислех, че то там си. Не, не, Мишо ги изплаши. Идва да купувам и лода от направо. А ти редеплой на... Мишо ма купи. Ясно. Ето ви паричките. Хвърлям лоуди. Ама гледай го хвърляш гъста, да. О, тук горе има почки. Еми, е, там го хвърлям. Е, Мартъл, катка, катни там. Взей ги, взей ги. Не можа да кацна, ама ги взех. Супер, супер. Гъста е лол, да тече бързичко. Пускам едно карче. Парче. Там де снайпер лайфер. Ай, че няма моса, нарадваме на лоудаута и сега ще не изчешат от някъде. Предложение? Да, давай ли дяхме? Да пробваме ли да се качим на покрива на това? Аз съм за. А, 13 метра до мене някъде, тия може би са глагари. Глагари са във въздуха. 37 метра, къде е 37? Ето го горе. А, да, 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 да. Точно дед го купиха от бая срещу нас. Ето това бай. Патрони за райфъл някой има ли? Или SMG? Ето. За райфъл купи. Там има хел. Да, бият са там яко. Е, там има един. Там няма го припомня, искам тук наблизо да видя. То пък виж къде е зоната, бе. Или през болнярда на мили. При вас, при вас! Аре, стига, бе! На покрива, на където гледам. Е, там е, е, там е. Не, го е. Ай, там има един. Ляво. Е, там. Да, да, на жълто. Фак. Пета киселата трябва да не играем изобщо и паси майка. Да, но зим. Се, сега си трябва. Оп, оп, оп. Куче. Да, да, бе. Това се отказа на правма някакъв. Те така ли не ще дойдат към мен? Оп, оп, оп. Ще тос направо прилица, бе. Да, да, да. Бега според мен. Куче е. Гост. Добре, че му топа фема. Ето тук беше на хълма. Още и че та чака. Оп, някой друг. Трък, трък. А, окей. Стъпче си. Плавен един пред тебе. Оп, е ги тия кучета. Да, лед на убиха. Къде стреля за маняк? Стреля по тия! Давай, давай, давай. Искам да видя откъде е точно. От тука е го. От покрива на това. Това ще скочи. Е, бе. Та мама да еба. Е, бе, бе, бе.
fuck. Where is your son, Quebec? Беше лево, го стрелят, но не умри. Да, да, бъкът, да. Стай да се нарадвам, че съм жив, докато ме убият. Стоян крипти стрима. Да. Черна ли го някъде? Бъде, Warzone, бъде, само един човек гледа. Аре, бе. Гледай, плач. Какво е това? Не. Ня, загряваме още. Това не сме много тук. Къде за... Гейдинг фикчур на палец. Две-три игри докато загреем и после почваме да прегряваме. О, Стоян агресивния му вика ти банки зима. Майк. Еее! Добре, обясни ми какво беше това. Е, не мога. Защо това стрелят, бе? На бачи ще паднеш, като се покаеш. Да, бе, ясно, ма. Ей, е. Същи ти мърши. Същи ти мърши. Ау. Бягай, бягай. На, бе, майка. Отляво. Отве на бъдно. Как съм жив, още не знам. Е, да, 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 между другото, тай излизайте при Мартин да се чуе. При мене не беше по-различно. Да, бе, малко по-различно беше, мани. Дай при Мартин. Моите лобита да не са по-различно. Ама два дена човек е бахти лобитата, не мога да си изцапам цифта на оръжието, само да не мога ги видя и падам. Ами, карай го цапам цифта. От какво може да е странният шум при 295-310 км в час? Класа е москвич 420, а? Пускай играта с тя са прави. А, да, бе, бяха. Да имаш такива базици, извадки от форум на определените марки. Едното беше е такова, форум на Ламборджини. Странен звук при 380. Имаше едно за хамър, беше много яко. Отраскаха ми колата, моторизирания сервис е на 50 км, струва ли си нафтата да еда да приходи с ти кеш такова. Не, или какво беше, размазах някаква пита, боли, ама смисъл колата. Това път почти нямаш. Това няма лук. Абе, това е да върви, мах път.
ne. Dobre, to spot nejaký skupka. Unikácia. Има ехо в главата му на грешния човек. Не, не, бъде малко. Кажи нещо. Той го е влял, те не фак човек, как няма да има ехо. Не, не, бъде малко. Не, не, бъде малко. Вече няма. Ай сега мога да спреш дока, че стана ужас. Да, аз разбрах, че харесва. Само дето сега виждам Мишо просто. И играта отгоре в дясно. Еми, добре, хубаво, сега окей, не вече предполагам. Да, да, да. После да се чува, е. Айде, айде да не се лакумеем, че па ще свърши бързо. Дайте тук. Друго, я кажи, я на всой. Айде, сега не ми идва натурално, не мога. Отдясно от мен има някакви бейсики. Оооо, айде на арената, всички! Двама. Бак този му оръжието, бе! Откъде ми вземе? Зад, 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 зад! Ето! Еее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 ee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 
Ate. Bra. Още някакъв се чува. Още ми завътре. Нормално. Защо сте двама, бе? Защо сте двама, бе? Опа! Бе, пласнах ли се, бе, човек? Дай страна го, бе. А така, майка му просто. От другая покрив ма свали, този го прибих от другия покрив. Ела тук да правим ножици. Ей, пал би ти приемал, ей, пал. Оля, надигниш. А, още някакъв дори. Къде, къде, къде бе? На покрива на полицията. Качва се. Аз успях да убия един, той ми беше при носа. Ножици да правим ли го пред. Той има лут за цял подбор, бе. Еми да, там беше под спота. Мартине, не ми казвай, човек. Не, бе, не, бе. Просто четвъртия, супер. Брат, четири помпи. Направи. Тихо, тихо. Абе, откъде ма стреляш, бе, куче? Не мога да видя, бе, че го виждам как се... Как се е каширал на дравчето. Този бе, айде, куче. Ай, брат. Не стига, бе, на един хит ли, бе. Аре, бе, то трябва да е даун, бе. Не, Берти, Мерти, тук стана. Чи да фугава, трябва да имаш видимост. Това ще се качи петерка с Берти. То се отиско прави долу с камиона, бе. Да, да, да. Не, не, на втория етаж е, на втория етаж е. Не ме интересува това куче. То ще ти излезе в Берти. Не. Е, бе. Е, двама. Той, аз исках този да довърша без четвъртия кавал. Е, ама и на клоц ли играем? Ооо. Тима няма два месеца. Три. Ох, как изрва. Да, да. А така, напълно руски реч, мами се казва. Най... Чи се разписа тоска, види сега и... ...с муби.
360. Тука имаш човек. Къде? На силите. Да, той горе има. Да, чакай, това е. Нищо, върши се работата. Маха, да, върши се работата, не се разсеява. За тебе е... Тук да ни духа. Абе, на контролера как се отваря вратата лекичко, е? ADS ваше... Всичко така се отваря. Ясно. Аз всеки път влизам с карате, е. Крак, брат, ба. Айди! Що отиваш са горе? Защо отиваш горе? Да мога скоча, да мога скочи. Няма мога скоча явно. Айди! Ето като ела. Има още един кинг тук. Ай, оче е под кинга. А, да стане. Я не го маркера. Нямам маркиране. А, той изчезна. Някакъв затворен джип има ли наблизо? А, тебе е тук. Ама там, не, е тук, е тук. Така. Нали сме на живо, човек? Трябва да е... Добре за живо, ефектно. Трябва да умреш ефектно. Да. Да прицепя сега. Е, сега тук захапваш клей, море. Минимум. Аре, бе. Стига вам тясто убият. Опа! Поправиш, бе. Ей, търсиш си белята сам. Да не остана дзян, бе, човек. Постави да кара. Ами въртиш, сучиш и накрая, като редеплойва ми трябва да се е тука за лоудаут. Къде е спана? На лилаво? Не, на... махни го лилавия маркер, бе. На синьо, бе, горе на лянката. А, на синьо. Та, съм направил тръзва. Ау, нещо за отбор. Виж, минута и половина. Не мога да ни го вземат. Стоян бъхти за нас сега, че да ми може и после да вървим. Давай. Е, тъй са прави. Да не вземе, да ги вземе някой друг. О! Стига, бе. Я ми го маркирайте, деца стреля това. Е, имай хелд, ти изчезвай. Нали сме на живо, човек, правда? Е, сега ще станем на умрял. Съвсем скоро, усещам го. Няма, ето. О, тук има човек на тази сграда. Идвай към синьо. Мисайл. Да, значи няма стане. Къде да ходим да изчакаме лоуда? А, под нас, добре. Тук ще го изчакаме. На тази сграда имаше буклук. Още има. Тото е спаун сакът, бе. Даже зеха и баунт се зеха. А, бе, добър. О, тук има човек на бая! Вече няма. Още има. Е, там е. Кай, то се е довършен, но да, другия се остава. Те спаднаха тук на блока и се бият. Един прибих. Третия. Някъде оттам възстреля. Тъй кучето ще дойде от някъде.
Майка ти бе. Зад нас. Ето. Отгоре. Това е любен стрима, познавате ли го? А, не. И отгоре снайперист. А, всеки. Още е там човек, седи и чака на, на жълтото. Не е на жълтия маркер дед бе. И на... И на да си има човек. И на оранж, и на жълт. И зака е муса човек. Бъри тебе да плаче, да Браво. Браво. Някой друг го утрепа. Не бе, Мишо го утрепа. О, Мишо жив ли? Аз помислих, че съм сам. Ай, сега мой накупите. А, тос пък. Да. Надявам се. Е, тук че има може? Лут, дясно, да. Някакъв лут има. Къде съм лут, но? Айде, айди бързи, той бързи, е бързи. От, от блока на синьо а, видях тук. Тук не сте ни обрали до тука. Леко. Да стани от друг, между двата, най-добре. Е, удари ма. Идва и кола. Вардец бай. От жълто ли възстреля този? Аз вече да, се обърках. Да, от зелено, от зелено, от зелено, а, от зелено има снайперист. Виждам, виждам, виждам. От зелено е. Виждам го, той е супер неподвижен този. Мале как ще го изгърмя и сега. Пуснаха му костър. Почка, промати, съберете мале, пари и купете Мартин, бе. Пет, няма. Ето. А, няма, вярно. 200 долара не стигат. Зими ги, бе, стояне. Почки, моля ми купите някакви. А, тук си намерих. Оп, Мартин. Имаш пари. Давай, давай. Мерси. Бръкни по-дълбоко. Да, да, трябва да изчезвам. Еми, хубаво, ама на кари. Към порта е стрелен. Кола, кола, кола. Искате ли да вземем този джип до нас и да се махаме? Да ходим към фармата. Аре, аз ще карам, ама по-бързо само. Добре. Вземем това. Е, ай. Мой взем някакъв пари. Бягай, бягай. Мисайл, мисайл. Няма, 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 качвай се. Не можа. Не можа ли? Оп, има. Так, има. Еми, вече има. А, разби съм няма. Друго. Да, няма, айде няма. Вече. Чакай, от среща настрелят някъде. А, тия ли са бе, човек? Тук е гадно мръсно. Някъде от там стреляха. От зелено бе е пълни олигофрени. Глагър, горе. Е, ай са махаме чисти на средата на... Снайпера, дълга да ни гледа. Защо фара ми няма от... Оп, карам от зелено. От синьо. Качвам и се и карам към синьо някъде. Леко дясно има някъде човек. Или да вървим пеша тука. Пеш-пеш. Ари пеш. Дай пеша. На нашия бай са купиха някъде. Почки да купим нещо. Мога ти пусна пари, Марто, аз... Опа, граната, аз я фърлих. Напая, напая, към зелено. Купиха се и на другия бай. Към зелено, тая абсурд. Ей, тука, чако тука се купи. Не бе, не там. Ей, тука. Добре, заеби ги, давай да... Давай тя хуем към зоната. Насам някъде. Цъкнах един. Не! Имате ли за снайпер патрони, така да се поделите?
Аз 24 мога ти фърлям, а... Обищи мини-мапа. Той ли бака ще пусне? Някъде в ляво бяха. Какво стана с тези UAV-та, бе? Даунтаун гледайте ротацията. Да, да, оттам имаш точка. Ето ги. Тук сме много голи. Да, да, не е за... Давайте към къщ. Питка. Васин. Те, харта е чист, което нищо... Ще вземем по-висока сграда. Или това. Оранжево какво е? Това не е добра тук, няма нито видимост, нито нищо. Ще бъде това. Е, това има... не е лоша, ма. Да, това не е лоша. Ай на си. Ти не, аз се качи горе пръв. Няма никой. На този бай тука се купиха. Да. Патрон за райфа някак пак моля да даде. Имам, имам. Опа, едни ми соджа. Зелено байда. Някъде на там кацна, да. Мато се сега. Мато се. Мерси. Бяло е тука. Аре бе, one shot е бе. Аре бе, аре бе, аре бе. Излези там. Няма видим. Това беше сам. Той го купи човек. Не, не, не сам. Сега в момента са вече трима. Лага. Шквистия лобита е човек. Там е, там е, там. Да, да, да. Отляво, отляво. Това са ти от зелено, дед. Ей там, ей там беше последно. Оп, снайпер имат. Да бе, да бе, там е. Там е този снайпера. Сега е кой накъде гледа, Марко гледа, оп. От зелено някой. Марко, отей там. А не, от там. Без броня, без броня този. Ооо, браво. Браво, браво. Кой ми се случи? Е, те обаче на свиньо бяха е, ние кучета. Но ние кучета от високата сграда, човек. Марти, гледай ги пак в тази къща към Лилао. Да, да, гледай ги Лилао пресичат. Отиват към оранжево. Отзад има един. Да, да, те са бият. Как ти бягаме, бе, майка му стара? Е, там! Бой, през вратата човек, как от другия край на, на зона. Ето тук ще излезе. Към синьо, окей ли сте да го? Опа, ебе! На жълто прескача доста. И... на жълто готов е, готов. Гледате. На жълто. Добре, има поне двама. Да, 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 да. Към синьо ли вървиш, Мише? Да, да. Вземаме ли джипката направо? Не бе, никакви джипки бе. Пета стъпка. Ето ще тиха преди, че бягат за нас. Давай, давай, давай. Бой, какво беше това бе. Ома, да, е много съмнително. Ето ка арморито. Кабър забържо. Тука няма ли? А, има бе. Ей го. Това патронки ми трябва. Айде към синьо. Айди. И тия ги оправяме там на голото поле. Добре.
Ай, на втория етаж да ги изсипам и тия кучета зад и от ляво и зад. Контакт! Има един бомба надолу. Няма видимо сме там обаче. Има вече секунда. Мишо, може ли лайнскрин тако? Ние yeah, да, браво, браво, браво. Да. Те са два отбора, два различни отбора. Другите къде са? Виждам ги, там са чак нагоре. Да. Без броня единия. Пак. Мишо, имаш снайпер, брат. Без броня и втория човек. Ей, там са на открито. Супер зле са тия. Пинг, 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 пинг. Много зле са. Пак, пак, пак. Другия втория. Аз. Пак е цъкнат тос. Другия пресича. Ай, тук храста е някъде. О, почти си един, Мишо. Долу. Мамо си, бе. Долу го кракнах. А, Любак, пази се в храстите са и там. Тук някъде в храстите. Да, и тук е в тия храсти. Има двама или три носа. Само от дясно. Зад нас реално. Опа! Лайф пинг. Лайф пинг. В тъска ще влезе. На първия етаж е деца. Оп. Къде бе? То се мога хвора се бе човек. Его, его, его. Кракнат. Аре бе. Верно ли няма мога? Оп е ли? Имате ли патрон за снайпер? Еха, аз го убих на някой друг дали кил, еба смайк. На мене ми го дали, да. Нямам. Марто го е дал, но бе. Не е ни го дал, аз не, го убих. Не, такова, просто някой път като го източи, да. Някой има ли за AR патрон? Мога да дам ни клип. Мога да дам. И аз си един клип. Снайпер имаш. Трябва да тръгваме, трябва да тръгваме. Мога да дам един клип за снайпер. 22, снайпер нямам. Аз само с 10 презерва. Еми... Еми на синьо. Тя няма да не са патронче от мишо. Аре, излезе. Излезам, бе, Марто, не ли се кара? Карта е чист. Правилно. Бързи, бързи. Така имайте в предвид. През тази сграда ли да... Хора. Има хора и от дясно и от ляво. Да, зоничката смалява вече. Ерве. Така. Някъде е там отзад, че му тира тия кучета. Опа е там в далечината! Добре, изчакай. Види върши работа. Е, от тука мой са качим на погребчето е. Съседната сграда трябва да ходим, но и тук трябва да влезем. Чист е харта. Така, е тук съм. Да. Налива от двама. Един срещу друг са. Добре. Нека те са някакви лагери, щом са виждат. Е, оттам някъде ще изкочат. Гадове. Да, виждам ги даже, ей там са, далечина. Ей там кросва цялото ми. Без броня единия. Това не среща цял синя. Е, бе, план. Трябва да... Айде! Има мунишан бокс. Ооо, изчакай го. Ей там е един. Майка. Даун. Втори има там. Да. Аре бе брат, какво са с този карта? Човек, стрелям го. Разбира се, стрелям го. Той ли тоби? Не, горе в ляво. Горе в ляво. От към лилаво някъде ме изцепи някакъв. Горе в ляво. Опа, тия двамата и горе има трима. Долу, да! Който заедно. Кю? Лайф кю. Оп. Стой,
двамата заедно, мах то на втория етаж. Не там, бе. 6 метра под мен има някакъв. Е, не, той няма как да стане. Добре, си бигай. От прозореца, от прозореца, Мартине, внимай да ни влезе. Пази прозореца, докато привържа. Отдолу пази по-скоро. Okay. Да. Два тима. Да. Вземи патрони, ако имаш нужда. Така, има хора. Okay. Няма маска. Тия храсти ще има хора със сигурност. Его тос. Обиди го. Някой друг го разпъти. Дясно от вас, много близко. Ето тук някъде. Трябва да скачаме от тук. Ах, ти разчепванец. Нямаш какво направим. Къде ще дуват страна? 19 в тази игра. Добре, добре. С игра най-накрая от една седмица стана добра. Play again. Die. Still alive. Даваше ми, че имаше още някой жив и го. Добре, добре. Не, те бяха 4 на 2 накрая. Те имаха. Трима бяха мали. Ми, трима са били. Те куча. Ето не успяхме да довършим долу човек. Дед кросваха на празното. Ми така гледа. Даре ми как. Айди. Специално за тебе малко хаос че правят. Специално за теб може да направим победа, да ти кажа. Ай. Е само заради вас. Е, майка ти стар. А. Е, видя ма някакъв. Това хит 7-4, колко да ме е притирал. Прави ли са го в момента? Това е това. Като са направи. Краката някакъв. Да, то целя. Къде си бе, маня? Ехе, какво ма прави? Прави се взрива. Ай, свърши някаква работа. На пари? Мисля, че я как ти пъсъкваш, брат, те крайните с тази джаджичка, де ти си взел, да? С стрим бек, че това? О, удобно.
Доста ще еде, че излизаш от играта, ама HDR-а, ама това. Мога да го направим това, да? А това другото може да го направим? И него може, даже по-добре. Добре. Тома бомбалата е... Има две на стадиона, ама то далеч. Връщайте се настрани. Има, ама те са... Тука... Виж сега, може и тука да падне. Не, това. Не, не. Има два... Има и реклама. Вчера гледах спайчето. Ей тука скача на някакто. Лутват ей тука абсолютно всичко. И имат... Колкото пари ще кажа. А между другото само кажа, че стейдиум са отворени... Стейдиум са отворени... Стейдиум са отворени... Скот. Двете стаи са, двете стаи са отворени, то е от стара работа. От новия сезон е така. Да бе, аз всеки път забравям, един път два пъти ходихме. Ай следващата игра мога дропнем там. Ако не са и те. Я чай да бе. Той в момента е онлайн момчето. Я играй сега, не се разсеявай с други стримъри, ние стримваме в момента. Да човек! Точно там са. Пуснете си спайчето. В момента са на HP-то, брат. Да, стрим снайпинг. Е, как разбра, че сме в едно лоби? Защото току-що скочи там, човек. Тъмън, кът казах. Сега са на болницата. Мяра да тим не мъп с тях, бе. Чай да му пиша. Мога го видиш. Я ще му пиша. Среща е тук. Знаеш ли номера на лобито къде? Долу флял. При нас някой го дал това. На 60-35 завършва нашето. Аре си не са... Къде е този глупак? Ще го правим някъде отзад тръгна. Там са назарял. Да, да, те направиха реконя. Чакай, има ли хели около това, около болницата? То пак не мога да видим. Ако не е взето, трябва да го видим. Няма в момент. Гледай му играта, ако е на същото. Дайте контракта, човек. Да му гледаме зон. Но питинга, ааа, чу ли го е? Какво? Тя ме пише тим. Същото лобили сме. Има дели тука, Мишо. Аз имам. Тя му пиша и двай на полицията да... да тимним. Мари стрим след ме. Аре тимът, не не, за тимът мога на бана през друг. Това е бана по офенс, не знам, че го търм със себе с играта, ама... Ето, а то, ако беше така една дона, мърк стреше го банат съм се път. Абе, давай постоянно. Да бе, тия на хода ти им носат пари, бе, на никой мърк. Да, постоянно има стрижна пред тимата. Да, дайте да купуваме лоуд аут, ма, я ти. Аз правя договора. А, е спри му звука обаче на това. Някъде... Марто, не ги се пай там, е, брат. Тия са... Имаме 5 минути за втората кутия. За последната, т.е. Тия са и тука, брат. На жълто. На жълто нищо не виждам.
Да, да, да. Отпада човек. Само вие номера на лобито. 1-9, не сме. Ай, спирай му звука на тост, че ме дразни вече. Ще им ли да завършим скавенджера? Най. Взехте си почки, нали? Аз съм фул. Добре. Аз имам две. Най. Те с къде бяха? На пожарната ли бяха другите педа? На пожарната. Направиха рекона и... даш да е към нашия байк. Опа! Кой е джипа? Тук е лук по-мен. Аз лукнах тук 2-3 места. Още един армор, армор. Не, не е лук по-мен. Аз имам муншонс. О, добре. Моля го вземеш отстояние или да върна аз. Армор бокса. Давай, взем го. А, добре. Еми... прес ми, кола да ви кажа. За момента поне. Не, ми трябва само да снайпер патрон. Ети 24. Ей, тук има рекон. На стадиона има рекон. Хеликоптери. Ама един хеликоптер отвънка паркиран, те че предполагам, че търсят. Патрони лазим, ще е. 24. 8. И от Марк 8, и от мен 8. Ето. Братки. Добре, де ще ходим? Имаш тия патрони, Мишо. Кои патрони? Не, не. Няма патрони. 24 броя. И карелки. Към стадиона ли тръгваме? Към стадиона мисля, че отиват тамън за това. Те че ако скъцат са въртиме и тука. Влезте в къщата тука да изчая да видим дали ще падне лоуда и... там да го мислим. Ами ако седиме и тука ще ни го падим долу на моста, човек. Бед не е лошо, защото отзад май нямаш хора. Няма вече къде да се местим. Ети го как пада. Бомбър има еднак. Сам. Един. Сам е. И си по-долу. Gas is inbound. Marking new safe zone. Имаме леп. Аз трябва да си купя пресижън. Ние сме тук до това. Мартине, искаш МАК 10, бе? А, М16-ка бих взел. Окей, ти М16-ка. Assault rifle. Избирай си я по цвят. Амбокс, има ли нужда да пускаме или не? Не, не. Аз съм МАК-те. Колко плъти? Газ, маска и пресижен се взеха. 700 ми останаха. Какво? Какво дед ми праща? Сентри прес. Някой от на този чата сигурно. Не. Те не ми знаят никакво. Пълния ник. Еф. Трикон е много гален там, майка му стара. Може да отидем насам. Някой може да отидем блокове тук. Къде да ходим? Някой да го вземе с джипка и да... Не, не, те го взеха таман. Изчезна. Що изчезна, да. А, да. Еми, и насам ако искате да отидем. Е, там се забиваме в средата. Евентуално насам, а? Е, тука. Е, тука. Искате? Да. Там винаги е пън.
Има Берти и други чутки за ротация после. Трябва да стигнем до там целички. Пожарната камиона го няма. Те с пожарната дали са махнаха? Сигурно. Дай че сме, дай да пресечем се на 200 метра. Опа. Трябва че ли шофьора? Uber Inc. Я дефно... Не, ясно. Има осмичка и тука. Синьо за сега ще изглежда чисто. Синьо да? Оранжа. Синята сграда. Епоха. Да. Мишо е имал пари за UAV, за Precision Mine. Или да накупи... Примерно. Тук няма... Не е лутвано. Още една осмичка. Не, обаче къщата е лутвана и май чук някакви звук. Пар. Това от курито мисля, че. Айде да взимам и синята сграда, е. Там сме добра позиция. Да се пазим. Айде да се гоним един друг. Пет нищо ти е здана. Мауро Виле. О, снайпер! Майка ти стара! Къде? Точно срещу мене! А, не, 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 някой има тап. Някой да натапне, аз съм се взел фрес. Някъде, където гледаме е тука от тия хълмове. Опа, някъде. Опа, преда ти. Марта треба да е много червен. Оп, долу са. Пор са, брата. Голф са, голф са. Да, целият тим идва. Качете са отгоре, човек. Един е даун. Той е много зле. Лек. Още един даун. Това горе да го. Милим, милим, милим. Някой ако може да го има. То са сел вресна майка му стар. Един е хил почти. Горе, горе, горе. Аре бе, аре бе, аре бе, аре бе, майка ти. Окей. Нямам големи надежди. Почки изкръгвай, тръгвай, тръгвай, тръгвай от тука. Там да се скрия някъде, че... И да стои. Има джипка тука, дай да я вземем да се махам. Добра идея. Да, да, да. Бързо, бързо, бързо. Някои успяхме ли да килним или само ги надаунвах? Оп, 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 оп. При кила не знам. Бързо, бързо, бързо. Качвай. Давай. Ето, значи е последен. Ми не, два, един от главки, два. Не, поне, поне двама бяха. Давай на... Е, тоз байк. Майко, живи сме, човек. Или... На лаво ли да ходя?
Не, тук има също бай. Да, е то с май най-добре. Я чай малко. We're out of time. Scrub the contract. I got the wheel. Вон пари ще купим. Много къпте. Ето пари. Това са окей ли? Да. Да. За сега. Опа. Това някакви стрелбички. На зелено ли? Някакво оръжие има ли при вас? Не. Е, има... има РПД. Аз викам да се чупим от тук, като падне люди. Пускам... армор бокс. Аз ще да пад... да пусна ли му мишън? Ето. Аз... не знам, имах ли... Добре, откъм плочка съм, добре. Да пускам ли мунишън бокс и да продължавам? Аз мога да взема муници. Имам... Ето е ар, шука... Не, ти искаш е ар, за да вземеш ли? Е, там има един... върху на оранжево и стонар. Аз ще носа 210 литра. Добре. На жълт... чакайте. Скате ли с... джипката по-бърза ротация? Ще те са ни на гърба, сигурно. Къде ще дойда след това? Хубаво, къде ще ходим с тази джипка? Е там. На синьо. Изчакайте да видим кръга, да затворим кръга тук. Стойте, има още 15 секунди. И па хукнахте. Аз ще ги... изгадя. Е отзваря. Горе, на синьо. Виждам го. Без броня, някой го свали. Бачи тапаци. Да. Ти ли стеиш на го пробваме? Ми с колата директно влизаме вътре в тивито и код стане според мен. Или, да. Или по-скоро, не, по-скоро някъде в етия. Ето тук, в етва примерно нещо е такова. От тук не можем да скочим направо. Опа, опа, снайпер там, някъде отгоре. Фре? Е там. Даваме. Ходим ли към оранжево? И там още един мишо. Имам снайпер, бро. Ехе, ехе. Оп. Ти вито ли вас стреля? Не, не. От двата лайфпинга. Хели. Майка. Хелито е кинг. Да. Не. Артикъм мишо. Покрива на ти вито е чист. Искате ли да го вземем? Аре, аре. Давайте. Аре. А, пешаля? Еми да, само че някакво хели идва. Оп. Той па кацна майка му, еба. Кацва. Тръгнаха пак. Той е сам, бе. Давай към покрива на чието. Айди. Сега е учудващо тихо. И той как му бъгва на то, на този хелито човек. О, има хора със сигурност, но ние, които им създъпчиха с нас. Пресичаха от там насам. Ако искате някоя фейта, чакали. Горе на хълма. Е, там храста е. Бей броня, е. Даме. Още един. Дясно. Две дървета в дясно. Да. Много се разшумяхме. Тук ай на покрива човек. Аз съм в оранжево. Тим на покрива. Ако е чисто, мога да се преместим. Плочки ми трябват. Аз мога ти дам две. Ама. Мишо, затвори ли долу от карета? Не мога, не нуваш. Тут горе бе.
Дай да видим и тая кариша. Тия глупаци откъде си до... А! Ево! Аре бе! Вей, какво са променили, не знам. От Саути... Горе, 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 горе! Е, там айде! Ето! Един е даун, вторият е даун. Зад камиона, зад камиона е там. Ай, на жълто зад камиона е още там. Където са на жълто вече? Плеваво. Гляд със снайпер. Така, тук трябва да има още един или двама. Там кракнах един, много е слаб, пак вече. Толкова пак, дето аз го бих. О, има и снайперист. Сега ще има височина това го пак. Някъде от 265. Има височина. Не, 285. Марто, ползи надолу, влез вътре. Падам долу на това. Идвайте към червено, към оранжево, ако може. Да, не е това смерта. Идвам да подигам. Така, горе. Е, тук е зад нас бе човек. Горе на стълби. Бах ти Мишока, то се сам. То се сам. Мишо, влизам аз на много Мишо, то си на гърба. Визата. Значи и добро страна има. Я идвам да те прикривам. Колкото мога. Ей, тук е, на синьо. Точно. Ей, готов. Иди до трен. Разчекнах го. Има още. Най-вероятно е тук под синьото. Ей, тук някъде са. Дясно от теб ще има цял тим. Поне двама. Презареди те. Най-вероятно ще дойдат хора при теб. Тия вече са в зоната. Така, където и да глянеш е... Е, от тука... Трябва вече да ходиш. Аз се чуят... Е, от тука те дали няма да е по-добре. Е, тука... Е, тука трябва да има някакъв храст. Да. На синьо. Оп! Кластерин каминг. Его, е, го е, го е, го е. Виждам го, бе, виждам го. Има фундрейзен за процес на хари 11 милиона за моргича на имението му човек. Това е да.
Где вас направил? Бани остался. Nu tokie pantrėzeriai manęs įtinskia. Neka pradė, kolko da tukarom. Neka pūs bezdomni, dajte im pari za hrana ili dajte im pari za narkotik. Čupi parata, kolko da tukarom. Хилсът ще е фул. Не, тука дали не аз се изсипи половината лоби. Всеки стигнати на хилсът ти гледа коста. Два рекона, скавенджер, два бая. Три бая. Искат ли да проваме бункера? Ай на стадиона, бе. Ай на стадиона. Е, едната кутия е тука, на първия етаж е тука. Аз ще си махна марка. Аз тел на втората кутия. Под къде влизам? Ай. На първия етаж, където искаш. Не е мисълта ми отвътре, може да съм близ. Е, директно там влязаха човек. Някакъв крокодил влезе към лоб. Към лобака. Девело е нар. Майка ти ще е ба. Да, снайпер и РНГ. Съдлям армор бокс тук. Взе ли яката стая, бе? Взми се армора. Абе, отвори ли кутията? Отворил се. Не знам къде е. Ето е, ама някой... Ето, дай към от кук, мръсен! То се е спрошен. Бах ти мършата гнусна, бе! Вътре. Тримата ли, бе? Бах ти мършата гнусна. Купи ли го, бе? Марко, сега ще ги... Аз ти аз тези стулите, бе. Марко, дебни ги, брат. Дебни ги. Къде? Не го видях тук. Майка ти стара. Яло. Много обичам гало. А, добре. Гало, гало 24. Ска ли виж? Не би че! А, get mad, buddy, get mad. Ей, бе, идва. Ти бе, Мартине, защо? Моля да огранича да не спектейфвам, Мартин, бе. Що? Как ти е филма? Мини дие, бе. Въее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 
Opa, da. Мартине, телевизорът с тези цигани отзад има ли гейминг мод, бе? Количка. Смисъл? Качвам се на топ-то, да. Смисъл гейминг мод на HDMI-а, на който ти конзолата, да му активираш гейминг мод. Да, да му лейтънс. А, май... Има гейминг мод, ама е стар. Той е стар. Има газмаска горе. Ама е стар, той е стар телевизора. Пригодишение. А, някой скача. Пусни го този гейминг мод,
защото имаш... Ако телевизорът ти процесва картината, имаш input lag и изобщо всичко ти върви с половин секунда назад. Не, input lag ми е в ръцете, не в... Не бе, ти сега, бе. Си прост, ама... Може и телевизора да те мъчи. На 2 health го оставих това. Още е там на червено, още е там. Колко бяха? Само един? Един, той е гулагър. Ей, ти са въртя, въртя и той не си взел контракта. Сега го взе. Го взе контракта. Опа. Ясно някъде чух. Просто странно това си. Не, мисля, че е за тебе вече, Мишо. Не, още е там горе. Помяра човек. Горе, горе, горе. Най-горе. Оп, оп, оп. Пей. За тебе също има мишо. Аз я и този чух преди малко. Да, да, аз чух. Да видим как. Аре, бе. Пусни мача Марто, докато си оправяш телевизора. Да бе, аз просто не ще виждам сега го такова. Ай. Ката на шахмато, другите ката от тука. Искате ли къде? Насами да държим по докоя тези двата? Няма хора да им там. Може. Влака може. Без тези 100 влак, бе. Какво му има на влака, бе? Теки път влака, някой път да си прокосал на влака.
Някой път да сме скачвали на влака. Еми няма и да скочим. Вишу ги кучва на влака, бе. Да, бе. Може кучим някой път на влака. И како наругах, чак ми стана жал, ай другия път на влака ще скочим. Добре. Е. Без броня е тос. Толкова без броня. Майк. Не за сега. Сега и те още е там между другото. На зелено ли падаме или... Те ще изпопадат, бе. Мисля, че на контрактите ще сме окей. Е, то се е спросен, че мисля. Да, да. Значи е този другия. Ето е да му се изакам да се отговаря с горе човек. Е, той се отказа човек. Е, то се отива. Карио е на контракт ще ли отива? Не. Не, на ресторант. Тук долу. Тук долу пада. На ресторанта, да. Тя ще напушна. Ти има ли банта на ресторанта? Трима се. Няма. Няма банта. Не има саплай. Падам на скала. Марто, искаш да направиш супер до... А, не. Не. Ама ще сега кажа нещо. Контакт! Дайте да правим контракта. Да закачаме. Аре бе, бати! Това си взел. Survive and you can redeploy. Okay, okay. Okay. You can always have a go at these bastards while you're waiting. Where? Smash their mugs with a well placed stun. Get yourself sorted. You're up next. Throw some on the trip. You're on 2-3 kills. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Къде бе? А, тука до мене. Взимай рекона бързо. Добре. Ти нямам адекватно оръжие аз. Воу! Хоре! Днес са много напрегнат с тези играчи. Човек, така чао са мега изнервени на... Препитували да. Мое да те гони 600 метра човек да те гони. Из мапа. За тълби. Не, тук последната седмица е някаква пожар. Синьо. На синьо ли? Да. А май бол, а виждава. Къщата ли е? Ужас. Да, на вторият тази за... Събирайте парите, събирайте парите, събирайте парите. Да купувам лоудаут. Бързо, бързо, бързо. Още пари има, така. Той пак там се вижда майка му стара. Много метна тук. Да, оп! Пресиждан, не? Влизай, влизай, влизай. А не мога изписа. И на мен не мога изписа. И как точно бе, бате, как точно? Минава бе. Чупа. Нямам патрони. Ети за... В къщата ли са? В къщата ли са? Ще ги изпукам с тако, с клъстър. Давам ви, давам ви малко патрони. И аз съм fully loaded. Еми патрон. Аз съм fully loaded. Брей. Ай да изчезваме от тука нагоре. Твърче. Къде ли? Като спре клъстъра ще имат видимост. А, трябва да купим някакъв бокс и почки. Аз съм с саше. Искате ли насам да продължавам? Да бе, да бе, то насам трябва да ходим.
Само че тия педали ако на... следат още. Тия педали, няма да бъде. Трябва ще купим ammo box. Тя пушки. А, е там са. На зелото. Тук се виждаме от всякъде. Преползвай бързо. Ето, ето, ето. Далеко. Малко ще излезем. Полезрението. Enemy healer! Сте 80 метра, ако ма свали от там. Ми, няма е особен. Не е много трудно да ти кажа. Да. Да, бе, 500 метра. Е, там е. Хеликоптер има. Да, е посока. Дай, мога да им добавя това тук да си вземем. Има още един рекон там, мога ли го да дам. Давай, то тук беше далеч от зоната. Стреляма това. Далеч от самолета. Защото се заряждаш за това. Продължаваме някак. Мартине, ти нямаш почки? Нада. Купувай муниците направо, че си там. Аз мога да дам почки. И пари мога да дам. Аз ще му дам пари за почки. Пъргай муниците. Не миш. А, муничен с бокс. Ай, фърляй един, аз носа другия. А, Марто, изчакай преди това да вземеш за снайпер, брат. Давай, да, ще изчакам. Всъщност, не знам... Аз съм фули лодер, тъй ли на чипо, дълте ти давайте. Да. Добре. Ева, аз си купя флот, ето. Аз ще купа. Чико ти дам пари, не да знам, може да си купиш цигари. Оп, има хора, има хора и тука на жълто. Къде бе, на... На жълто, аз сложих един... Едно проксимите там, или какво беше. Ай, изгърмя. Да, да, да. Аби спуках един. Enemy UAV overhead! Има хора в тази посока, къде е това. Купиха си лоуди на жълто. Има кофт. Нашия лоуд е сама, ма е на средата на нещо. Идам да го рискувам. М16-ка ли пак, Мартине? Може да. Ете. Аз ще имам да взема рекона. Мишо, почки нямаш ли? Дай че да лед да купиш. Ето ви лед вече. Е, там вече има хора. Къде на рекона ли? На жълто си купиха лоуди. Ей, тука на тос. Дилемът. Дени си почки, Мишо. Пък да, зад нас също ще има хора. Давай, да. Този рекон хем е хубаво да го направим. Ама море, дай тя паща. До вас, до вас, до вас, до вас, до вас, вътре в... Горе, горе, горе. Къде горе е? Малко. Ти му лайк. Браво. Браво. Човек, бас, бъдам да тя... Дай тя паща ми гората, искате ли? Ако моля носи три почки. Аз мога взема една. Две бяха. Аз имам две предложения. Или да рискувам рекона, или да фащам гората. Аз съм за гората. АОГ с... Папар. Ре.
Цяло. Да, му е там. Браво. Натигач. Виж, пък сте със SMG човек. Ето от къде дойде, не беше ли Куавер? Друг не шо. Явно си е взел лоудаута. Тама. И патрон нямаше. Бая може да пазим нещо. Да. Не е лоша позиция. Доста така наш. За... Зоната като я гледам... Не бе, дай по-натам. Може би няма да е в гората, ама ще е тук някъде. Това си лична бомба, да ще свърши. Там някъде. Аре, къде е? Лава. Опа, е там има. Да. Айки ти стара. Е, там някъде. Found armor. Ей, масла, дура, как върви след мене, дай да те цинкам. Чакай, бе, виж, бе. Вай, вай, вай. Двама падат. Точно на рекона, не? На рекона. Трима. Лагер ли? Ми, да. Да, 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 там става, бахте движението. Значи там ще се пущат. Като хлебарки! Ударч. Майните. Мартин, гледаш на север, откъде дойдохме. Да, но от тук няма... Няма изглед. То планината е хуйня. Колкото имаш, гледай там. Колко ще не са... Лутване. Еми... Имам пари да се купувам за друго ни не трябва. Аз ми ти скирливи пари. Мулис. Оп, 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 оп. Его е. Лагерче. И са гърмат там сериозно. Оп, тук става голям. Ще ги удреме ли? Ми ако тръгни към нас на голото... Газ е клозен, гет на нова сейф зона. Чуя към колата. Armor box. Found body armor. Found large caliber. Те отказа са. Да, с маска. Mark some gear. Enemy UAV overhead. А, газ маска. Говорил да ходим при тях, че пасме на 200 метра. Да, е. И хабим патрони от тук. Ето моето винаги хабение, ама... Аз го цъкнах някакъв път, а? Бай. Ори си купиха някъде... На синьо ли, бе? Има в посока 9. О, някъде има бай. Вендер хир, get your supplies. Ето там, където ги гърмяхме. Бяха гадни розите, между другото. В коя къща беше маската? Беше. Беше. Идва... Кой бе? Ева, ева насам нагоре. Нагоре? Да. Да, да, да. Питам се да ги видя откъде е бъде. Те са тя смулич. Не, много са далеко за да ти направи. Его тук. За тета сграда има един. Добре, добре. И по-близо му даже. Добре, добре. Такнат е това. Стой, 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 стой. Кейт се още нагоре. Може да зад него идва. Без броня е. Е там. На зелото. Един кракнат на Лилаво. Един е там. Добре.
Оп! Дръпни са назад, не. Да, дръпни. Даун е тос. И довършен. Нали лаво довърших един, има един в това. Втория етаж е и там е. Броня. Аре, куче. Оп, един я влезе при него пак. Къде там е? Да, на жълто са двама. Okay. Един горе, един влезе. Заятно. Тука, тука, малко кавър, малко кавър. Сграл. Боже. О, стъкна го. Ви отгоре не гледате ли, бе, човек? Байка ви да еба, чакали, гнусен да еба. Къде отгоре да гледаме? Пошвахте ли? Какво правихте? Ми в другата къща бях. Аз гледам дясно, че гледам лево, Марти. Окей. Майка е гнусна. Да бе, двама са бе. Даун. Доубил е го, доубил е го и кашира е за другия. Другия, ако има друг. Двама бяха. А, чакай. Далечната ми страна, я не го виждам. А, посредата, посредата, посредата. Да, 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 да. Зад кашоните с неговата база. Там е още ни... Е, там е. Е, там е, да. Браво. Бах ти, суета. При унес педерас, иди ли остана? А, Марто убиха ли тая? Да. Е, ма, нали ти ама уби някакъв? Ама да убили единия. Единия го убих, да. Или много тотално, значи трябва и да е трябва да има още един. Може и повече да има. Не бе, толкова се. А, пусна ли това? Да. И вътре ли си вече? Криска сами писала жена за Любо Парт 2. Кой знае каква пак е на... Ао, красота! Няма никой тук за сега. На синьо как е? Падай, няма никой. Има 50 газ маски, съшета. Да, е, мога да там. Оп! О, не, мене му убиха в ета. Не, не, има... Поне на 5 човека лутимат. Съшетата кареса, защото моето го няма. И тук е долу. Оп, оп, оп! Някой дропва. Ето, при тебе, при тебе, любак, зад тебе, зад тебе, лежи на земята. Лежи на земята, лежи на земята, между двете къщи, къде? Ляво, ляво, излез, излез. Е там, той го прави. То са прибиве, човек. Да. Дали? Това го прави. Платно. Съше, къде има? Май се прибима някак. Също тебе има, ляво. Да ти го маркирам ли, човек? Ей, да, бе, видял го. Да, трябва да си ходим от тук. Ще риско... Оп! Дай да... Да, дай към този бай да пробваме. Ай, ай, ай. Бързо, бързо. Отгоре, отгоре. Да, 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 да. А! Чакай, мака, бе! Дай бе го тоя мака, бе. Оф, взех някакъв дет не е моя. Няма да стане, няма да стигнем, никакъв шанс. А там да ста... Никакъв шанс. Джип, джип, джип. Джип има на бая. Давай към стената, нямаме друг вариант. Джип дясно. Идва бача. Ще тагази, ще тагази. Гази на майка.
Теб ще гляжа. Да. О, той някой слезе ли бе? Те двама слязаха, да. Тия мо бяха... Мо бяха същите мърши, защото му уби с пак такъв Мак 10. Да пшелна ми така да влезе. Или ще става ТВ? Аз ми се играя още. Просто. Аз ще направя. Айде. Его. Айде, чао. Ай, Марто. Чао, чао. О, мите. Пауза ще замитя. Митю хауса. Митю маскота таш. Да. Мога не слуша. Той Митю го няма, е. Да, лепна. Ние трябва да излезем. Не разбрах какво става. Еми, трудно и да се каже. Митю маскота там. Ай, стримаш? Шо бе? Се дървихте. Имаме ли зрител освен нас? Да, бро. Аре бе. Те гледаш? Да. Само съм спрял звука на стрима. Ааа, пусни си, пусни си малко музичка да слушаш. Специален поздрав за Митя. Шака отворен ли? Да, да. Та ще се изпа 10 човека на него. Аз ще падна и тук на рефлага. Добре. Никой не скача около тук. Около мен? Колкото виждам. ПКМ. Маска. Контакт! Е, сега дропа един.
Е, няма по нищо. Той изчезна просто. Бе, това дали не беше перфект тайминг, а? Що? Защото летаха беше тук директно на рекона преди я го пусне. И вече е готов. И вече е готов. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Така, имам и armor box. Имам ammo box. Идеално. Тук има бай при мен, елати, ако искате тук да напазаруваме. То пак нямаме пари още. А, имаме. Фърлям армора. Аз събирам залоги. Отчетете са. Там си казал. Днеска колко е таксата. Кой колко ти има? Е мунишан бокс. Къде е мунишан, хвърли ли? Е, сега ще го хвърли. Ако искате някъде имате едната. Искаме много. Ей, той един е много далечен. Дай да направим тук около близнаците. То не беше близнаците там. Не, лошо е. Дай да видим зоната. На там ли да отивам да викаш? Там си имаш хора. Аз съм за зелено. Добре. Тента на края, Мишо. Следния кръг. Като побеждаваме. А, 44 метра има човек. Опа! Да, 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 тука са. 25 метра, двама. Един даун. Двама даун, кил. Още трябва да има, още трябва да има. Е, от тука някъде. Зад нас джипка. Джипка отзад. Тука и двамата ги оправихме. Така, тука е чисто. На харта. Те с ground food ли бях? Да. Джипка. Джипка. Да, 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 да. Слеза надолу. Инклето. Не. Не точно. Идва, идва. Оп, идва, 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 идва. Под нас, ей го отсреща. Броня. Репиле. Зад къщата ли казаха тия? А? Май. Бе, бе, джипката ли? Да. Не бе, качиха се там горе и мисля, че отидоха от другата страна. Ага. Избягаха. Плаших ми. Ама тия бяха само двама. А, не е окей. Еми да. Не са умрели другите. Как ги фана на харда, е? Иначе бях си, вървях си като пич. Няма всеки път човек като приближава сграда. Абе, правя го по принципа, но този път заспах. А, вземи рекона, че си си хе тук горе. Не е лошо. Долу ли е това? Тук е проверено. Аз минах преди слъпо. Така, има някакви пари. Имаме и бай.
Как сме с таймера? Много време има да седим и да чакаме. Метрото е затворено, е? Кога? Да, бе, да, те го деактивираха от началото на сезона. А ако ще купим лоут или нещо екстра? Те за лоут нямаме пари, според мен е нещо друго. Няма пари, ама... Не, коста. А от лявата страна на къщата не съм робил. Колко време има за рекона? 2 минути. Нека да изчакаме една минута лоуда, да го вземем и да правим рекона хем да ни покаже следващия кръг. Тото сега затваря така или иначе. Може да се качим горе на покрива. Рекон, къде е изпраскан, бе, човек? В една барака. Enemy UAV overhead. Така, ей там се стрелят. Ей там също. Loadout drop headed your way. Опа! Какво? Е, от тук отдолу. Ей там, ма, човек. Да, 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 да. От синьо. Цепат, ма. Двама са поне. Кросва. Снайпер. Има и снайпер някъде. Къде е снайпера? На синьо. Да, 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 чепка виж. Другите къде са? Да, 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 на колата е. Оп, оп, оп. Ей, тук долу има човек. Със снайпер, със снайпер е. Майка ти стара. Бе, бух ли ти е? Този покрив няма да е окей. Лоудаута ни е долу, ама уния са там. Оп, и тайма хора. Да, да, да. Ай, стига бе майка му стара от всякъде. Аре бе! Без броня тот. Добре. Е, там стрелям един. До него има. Крилото от ляво, любач. Precision, precision. Човек, тъмън пусках аз precision, разбира се. Дай би тия ги бях и си по-двама поне. Е, там е. Contract failed, stand down. Там? Е, там е. Даун. Е, сега ти бас, няма някак. Той пък се отказва. Браво. Е, там са. Тим лайп там. Ясно, тим лайп си. Е, там е, там е. Двама са и са, тия са път утки, бе. Единия е даун. Имате ли прецизън? Не. Горе ли си? Да. Е, тук има един. Един е там на лоудаута. Над оранжево. Да, да. Виждам го, да, да, да. Над оранжево. На лоуда имаш... Тия са два отбора, бе. Два отбора по небе. На лоуда го оправих. Да, ма имаш ти един около лоуда. Е, там има. Е, там има двама. Няма видимост тук, е. Е, майка ти стара. На оранжево са. И по-отзад. Мале има един скин на стич. Е, там са. Гъста ще ги пушне всеки момент, бе, човек. Слав, стой там. Давай, да. В ляло, ето го. Аре, е там, бе, майка му стара! Свалете го, е то са половина HP. Още един има. Още един, още един. Още един до самолет.
Чачи... Към турбините на самолета мина. Пушника се там. Добре, е там някъде. Да, е там някъде. Той ще тръгне надолу този. Някой касля. Аз. Взех си лоудаут. Да, гледайте надолу. Гледайте надолу някъде там, да. Ето. Е, там отсреща е, да. Ще нека някакъде те е шот, бе. Почки... Ще взема ето с рекон. Ще успееш ли? Трябва да успееш. Ако не се прибия. То отива на този байс. Вътре на втория етаж. Да. Тук има някакви стрелби, сакаш в ей това. Абе, ние голф имаме ли в момента? Да, и рекона е извън зоната. Аз взех, аз успях да си взема лоудаут. Така. Рекон извън зоната, не взимайте. Без броня е. Аре, пиле, ей там е. Скочи надолу. Той е единичката ли? Да, да. Кой е тук до мене? Дай пробвам я направим. Не, няма стане. Майка му тъпа. Няма, защото не се прави. Не бе, няма смисъл. Кой са купили? Не. Няма. Не, това ти е рекона. Взем реколата. Take it a wheel. Давай. Аре. Ах, ти бе. То ни казват. Качвай състояние. Идей. Пожарна? Да, е, гледам нататъка. Може пожарна. Трябва ли ни нещо? Той има кингстър. Дай вътре, ако си пи. Не, повече. А, не, бейт, махай се. Бейт, аре. Даун е, пушвайте. Един е даун. Да, аз съм на one hit. Слагам плочки. Ти се прибери, човек. Избяга Кинга. Ти още не се е дигнал. Джъгърнафт, така е честно, бе. Довършвам го този. Вече ма знаят не къде съм. Кинга бяга. Аз ще купа плочки. А, човек, какво се случва на... Въе, гледай на суперстора. Джъгърнафт, бе. Е ли? Да. От кога има джагърнат? Еми пуска е такива дропове от време на време. Един даун. Къде е тъпя бай, бе? А къде е Кинга? Ето си пърства. Къде да взима джагър. Той се кри във ъгъла, майка му. Дайте да го убирам. Айди. Трябва да си чакай на бая, трябва да си купим плочки, раути нещо. Е на този бай. Направо купувам армор бокс, защото е със тяко. Пускам една плочка. Джигито никой не го е взел. Ще стане мазал от джигито. Да ходим ли насам пак към нашите? Да. Да, взеха го. Човек, Кинга го взе. Чаква. Най-голям удобно се. Да. Да има фън. Дай към тоз кинг. Ако не избягам много. Бая возени имаме. Нифта. Ето тук да го изправя.
по-далече от градите, бе, човек. Стана, бе. Има хора. Тук май. Да, бе. Да, бе, да. Ти луд ли си, бе? Не е кракнат. Трябва да чукам от... Ела, ела, ела! Бойно, бе! Къде са? Хочи са там, бе? Сигурно. Айде да ходим, где знам, да ходим насам. Се стегляме назад. На зелен? На втория етаж има един. Еми... Ах, майка ти! Да, да. Не пропускат, бе, човек. Да, да, бе, аз са... Сериозно. Ах, кучетата. Оп! Има берка така. Добре, бе, човек. Един удар. Бертата на бая! Може да дойш? Да, да, да. Да. Съсипай го, човек. Оп! Още един май там! Да, видях. Бягай, бягай. Прикривай се на оттука. До тебе! Още един! Ми те. Давай. Яламе, яламе, резнеш. Си сейф. Чак, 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 чак. Окей, окей, ти си бил сега. Трябва ми почка. Джипка отзад. Джипка отзад нас. Сме окей, не ни виждат. Към нас, към нас. Не мърдай, слез и глед в напсад. Enemy dropping. Down me. Браво. Те. Слязоха зад нас тога. Не мога да рейки. 20 метра зад нас един човек. Управихте ли? Още един, още един има. Его как ми взе почката, дето бих човек и си взе почката и си я сложи човек. Управихте ли? Там не е човек. Пуски плочки. Аз ти как е плочки. Сега ще я да убере тя. Ей, тука бе, тука бе, човек. Да, как са измял мчето. Бе, направи глеси сира. Ни глеси сира. Пролита една пушка. Ела ти на бая да пушка. Имам армор бокс. Съберете се вътре и го пускам. Ай. На теб нищо няма ти пускам, Любомир. Съблекалнята. Нищо няма ти пускам. Аз ще взема. Вах, как? Убих си го, човек. И тъмно скачам да му взема почката, че нямам нищо. И нашия човек си обкупиха някой тук и сто. Той мичето е направо, аз му взех шит. Ето го. Ето го. Къде? Target spotted. Ааа. За малко. Бяга. О, дама. Дама скача тук. Един е пръснат и е на покрива ни. Тук е около бай има хора. Его е там бе майка му стара и аз гледам го лагара. Ел там го убиха до лагара. От супер стора му. Да. Е така да благодовърши ако. Къде, къде? Да. Още един, още един. Един отгоре. Даваме това отгоре. Зад нас кинг. Окей. Да, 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 да. Бега. Над нас също има тебе. Зейбл вейкъл на кинга. Майко. Яма пет. Дауне, дауне, дауне. Там, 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 довърши го. О, костър. Костър. Да мога. Внимание, че. Вече мома купите. Ооо, котио. Верси. Идеално.
Така, дайте да се успокоим малко. 49 метра от към маркерите има човек. Аз се разпървам лево, скачвам, да, да. Там има човек. Браво ми так, браво ми так. Купи ма ми така свали един. Дай ми те купи ма, лягай, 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 спиям паз. Се изправи пак точно. Браво. Падам си на букуците аз. Прикривайте ма. Един пресижен, може ли да вземете? Еее, от полицията майка му стара. Още сте. Окей сме, окей сме. От пожарната, да. От там запалиха. Пазете от камбата маркера, човек. Не е горе. Така е долу. Плочки има ли някой да ми даде? Тука... Браво. Един е горе, двама са. Сега трябва да ги пушнем. Да. Горе къде? Ето горе има човек. Аха. Добре, гледам. Ето го един е пиква горе. Да, виждам един. От ли си е? От зад не е там ще издава. Другия даун. Да, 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 на камъка. Е, там е. Да, да, да. Стани, Букук. Пикни, пикни. Ляво има още един. Долу. Даун е, даун. Браво. Трябва да има селф това. Те са двам. Другия след съм го. Добър съм го. Свалима. Къде гледаме бе, човек? Къде са свалиха? Долу до басейна от пожарната на първи етаж. Те са от същия. Идва. Ето къде. Има и още един отзад. Ей, там още един. Снайпер е то. Тръгва към зелено. На зелено, да. Зад нас има човек, нали, лава. Тука, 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 долу. Даун. Влизат в басейна. Ааа, майка ти стара, единия даун. Мислех, че съм смака. Единия даун. Даунах един, дано умре. Сигурно ще умре тяга в тъги пута. Браво, браво. Патрони, има ли? Четири отбора. Тука. Тау, два отбора, един е даун. Един е даун. Браво, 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 браво. Добре. Това е другия. Само, че има още един, нещо. Добре, добре. Идеални сте. Имате лут у вас. Има още един, Мишо. Бе, джебе, още ли живе? Ах, майка му стара. Четири отбора, 8 човека, бягайте от джъга. Хвърля муници. Джъговете между другото са много, много слаби. Те четири. Ето, тука има. Ето го джъга. Добре, добре, изчакай го джъга. Ела, отляво, отляво, отляво. Оттам. Да, да, да. Там ма човек, със сигурност. Там сте добре. Машини са добре. Ооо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 о
хора ще остане един. Бе, пак тебе видя майка ти, дай па. Еко, прясниш джъга, стърши жена. А, умря, умря, умря! Два отбора, две на вест, две на вест! Скрита, скрита, скрита. Добре, добре. Един е там. Чил, чил, чил. Обаче, зоната е към тях, не сте добре. Тръгвайте бързо. Те си пикнали, човек. Газ маската, естествено. То се, дам на тия тук, двама на един! Двама на един! Двама на един! Ето. Добре, аз вървя по... Къде? Не, не. Не, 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 не. Не. Касля, касля. Тука до мен. Аре. Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе, човек! Айде. Браво, бе, Славо, браво. 17 човек, бе!
погледи само. Що им само 2 кило? Бах ти играта. Тоз беше мега. Ще му гледам реплея, човек. Джъга обаче беше супер бавен и пресижена направо с мата. Джъга е мега мърсно. Е, ми так на късмет си ми, брат. Да, да. Влиза ще правим. Четири пъти. Четири пъти ма дигнахте. И той е на адепт. Да, аз фарчах като линейка, само аз та дигнах два пъти. Епа. Колко ден? Играта, човек. Сега ще покажа. Не, аз имам 2500 дами, 2200 с 2 кила само. 2 кила. И стоям 17, бати с вяра. Е, играеш ли ми са? Добре. Ставам ли от върха или ще правим още една? Добре. Ти утре 6. Та нещо. Трябва да знаем кога да се откажем. Каде е? Е, 100%! 100%! Е, това си беше трудна игра. 17 кила. Имаме я, нали? В Ютуба. Да, качи са 1.3. Което е... Ще падне много скоро. Мишо, това го стримваш, нали? Абсолютно. О, идеалка. Риба, ти мармала да дете стана човек накрая. Да, да, да. Може си го гледате после. Да, да, да. Не ме гледам и задължително. Ей, моето КД се качва от 0.38 на 0.39. Добре, добре. Моето 0.74 толкова си напоследък. Тоест, добре. Не се видя ли как го скопнах, дето ти му изкочи отпреди? Се развиках, че има двама пред тебе. Взах от гъста от басейна. Така ли, скоп? Свалих единия, имах 14 патрона, свалих единия и веднага с снайпера го квик скопнах пред тебе го свалих. Да. Да, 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 аз се загивах. Мамечката е. Само гледам, Мишо вади, кара и му скача две муцуни на среща. Да. Стояно прави работата. Нямаше време да зареда пара, чу. Да, да, да. Добре, добре, това стана баса добрата. Малко ми оправи вкуса от трита дена бой. Да, да, да. Ай, маняци. Утре пак. Чао, чао. Чао. Лека вече.